Ноемврийският пленум на ЦК на БКП е заседание от 10 ноември 1989 година, на което Централният комитет на Българската комунистическа партия освобождава Тодор Живков от най-високата длъжност в партията, фактически в държавата, която той заема в продължение на 35 години. Това може да се прочете за 10 ноември у нас в свободната енциклопедия в интернет пространството. Тази дата се възприема като начало на прехода на България към демокрация и пазарна икономика, въпреки че еднопартийната система на БКП продължава да е единствения ръководен фактор в държавата и е премахната едва на следващата година, а първите реални икономически реформи са предприети 15 месеца след пленума. През 1990 година основно предстоят плащания към външни банки, западни банки, предстоят плащания в размер на около 4 милиарда долара, около 4 милиарда долара, от които ние имаме възможност да погасим някъде само около 520 милиона долара. Така че съвсем естествено, след като Андрей Луканов се опитва да вземе, да получи помощ в размер на 1 милиард долара от все още тогава съществуващия съюз на съветските социалистически републики, но получава категоричен отказ от Михаил Горбачов, следва прословутото прекратяване плащане на външния дълг, с което една държава, когато спре да си плаща външния дълг, на практика казва на света: аз бях до тук. Това припомни от най-новата ни история доцент Юрий Проданов в предаването ни Добър ден, Шумен, и още любопитни подробности. Това е фактически трети фалит на българската държава, но припомним, че такива е имало през 1960 и 1977 година, когато през 1960 година, за да не фалира, Тодор Живков еднолично, с негово решение, предоставя 24 тона злато, държавния резерв на Народна република България, на Съветския съюз, което тогава е основен наш кредитор. И той прави нещо, което никой не е правил в българската история. Златния резерв на България е бил пипнат единствено през 1919 година, и то за частична продажба, за да се направят доставка на брашно за населението.